Петима души са загинали при тежка верижна катастрофа на пътя между селата Звъничево и Варвара в района на Пазарджик. Инцидентът е станал около 7 часа тази сутрин след удар между 11 автомобила. Самата катастрофа първоначално е станала след сблъсък между Пежо и Лада, а останалите участници в инцидента са се ударили верижно. В резултат на сериозния сблъсък, четирима от пътуващите в колите са починали на място. След подаването на сигнала незабавно са пристигнали екипи на спешната помощ, пожарната и полицейски патрули. Трима пострадали са транспортирани от екипи на спешна помощ в Пазардишката болница, като една жена е починала там, а други двама са с полеки травми. Причините довели до тежката катастрофа се изясняват. От МВР съобщиха, че пътят не е бил опесачен, а в района имало гъста мъгла и заледяване. Движението е пренасочено през обходен маршрут, който преминава през село